Всички знаем, че историята се пише от победителите. Днес тя се снима от най-големите таланти. Здравейте! Днес сме с... Мартин Йорданов и съм от средно училище Панайот Волов. Казвам се Божидар Манов. С какво участва в кинофестивала? Участвам с филма Шир, който разказва историята на монасите и сихасци, като аз съм като монас и от Велики Преслав един вид се преселвам в Шумен. От всички исторически филми, които си гледал, кой ти е най-любимия? Ами най-любимия е нашия, понеже имаме и награда. Имаш машина на времето, в коя епоха би снимал? Бих снимал в средновековието, понеже там може би на любителите, кинолюбителите ще им е много по-интересно. Имаш ли някаква трудност по време на заснемането? Да, трябваше някога да променям сценария, друг ден да ходя пак да снимам, но като цяло с обработването няма почти никакъв проблем. Като филмов критик, каква е разликата между новите и старите исторически филми? Първо, разликата е в времето и възрастта. Историята ни учи да разбираме бъдеще. Всеки отделен човек без своето минало няма никакво бъдеще. Какво свързва вас и младите хора с киното? Първата причина е, че аз съм бил млад и тогава се увляках в киното. След това се оказа, че това е професия с много трудности. Младите студенти идват с желание да разберат това на екрана как се прави и кое е важното в него. Трябва да остави авторския възглед за миналото, а оттам и за бъдещето. Историята не е само в учебниците. Тя е жива. Останете с нас за още новини.